Уважаеми зрители, още веднъж главните действащи лица в днешния матч от 22-я кръг на първенството във втора професионална футболна лига между отборите на Созопол и Левски Карлово. Стартов състав на домакините от Созопол. С номер 30 на вратата Мартин Темелиев, капитан на отбора. В. Ангел Делчев, 25 Даниел Андреев, 18 Деян Христов, 17 Диан Хаджиев, 14 Мартин Сечков, 12 Мирослав Радев, 11 Мустафа Мустафа, 66 Стоян Мантаров, 26 Якуб Идризов и с номер 6 Християн Пешо. Старши треньор на тима на Созопол Румен Димов. Стартов състав на гостите от Левски Карлово. С номер 12 на вратата Ферди Мюмюнов. 15 Боян Илиев. С номер 3 Янко Валканов, капитан на отбора. 19 Петър Петров. 5 Борис Бисеров. 6 Петър Райков. 21 номер Валентин Сливов. 14 Атанас Куманов. 22 Кевин Бонифаци. 10 Лъчезар Ангелов. И с номер 20 Мартин Здравчев. Старши треньор на тима на Левски Карлово Красимир Манолов. Главен съдия на днешния двубой ще бъде Петър Григоров от София. Негов първи асистент Кирил Чакаров от Сандански. Втори асистент Петър Рангелов от Перник. Четвърти съдия Павлин Тютюнджиян от Бургас. Делегат на Българския футболен съюз Николай Желев от Бургас. Съдийски наблюдател Райчо Райчев от Сливен. Yeah.
Ah, thank you.
Уважаеми зрители, резултата беше открит в 15-та минута в полза на домакините от Созопол. Автор на гола Мартин Сечков, номер 14. Созопол, Левски, Карлово, 1-0. Come on!
Go!